Господин, а как се казвате? Сейчас се казвам Фердун Ахмедов. Откъде сте? От Търговище. Имал е проблем вашия племенник, нали така? Да. Значи, миналата, така тази година, 2007 година, установяват диагноза, че детето е болно от кучешка дени, на белия дроб, да, и на черния, и на, мисля, че и на дълъг го казаха. Да, на три места. А, така. Значи това дете от Търговище го праща с епикризи в Пирогов в София. Да. И там са на различни изследвания се установява, че това дете трябва да се оперира. Така. Значи операцията минава благополучно според доцента, който го оперира. И след известно време, значи първо операция, да, след месец и нещо, значи след може и месец и половина, втората операция. Втора операция, когато едновременно се оперира и черния дроб, и белия дроб. Не, белия дроб първо отначало, да, после черния дроб и дълъка се оперира. И дълъка. А, така. И след това вече, значи, детето му установява, че в кръвта му е много е висок... Да, тия тела, които показват, че да, има кучешка тене. Именно, се е много висок. Да. Значи, чуваме при една доцентка в София, която аз съм свидетел вече при нея. И тя казва, значи, това дете вика, за да му падне това нещо, трябва да се лекуват така. Едни лекарства, които в България, ни го казват, че струват 400 лева. Да. Ако имате възможност, примерно, от Турция или от някъде по-близко, да се закупят там са по-евтини. И така стана, че моят зет работи в Турция и за сума от 50 няколко евро купил това нещо. И се установява, че това дете пие тия лекарства. Отива на контролен преглед пак при нея. Да. И казва, че това дете няма никакво изменение. И сестра ми я пита, доцент ли коя си? Може, ами, ако иска да пие, ако не иска да пие, това е някакси вече, значи просто това дете ли остава, значи, или да пие, или да пие, значи... Значи остава неизлекуван. Именно, много ясно. Обаче самия израз, ами да пие и да не пие, не е сигурна работа. Да. И след това вече, че за вас, господин Алексеев, чуват по нашия край, в Търговищкия край. Значи, изглежда, изтичане на време, доста хора така са идвали при вас. Да. Са получили някакви така облегчения, лекувания, са доволни и го казват на сестра ми, и тя с баща ми и детето идват тук при вас. Да. Значи, там какви билки, значи, им дали. И детето, значи, под порядъка на месец и нещо, значи, то детето лечи още по самия образ. Да. Нали? Блед, не знам си какво, но сега просто много се радвам, защото тича, скача и много били правени. Детето е добре? Много е добре. Даже замина с майка си, замина в Германия при баба си, което се върна така. Това означава, че просто да го види баба, бабата, че детето е вече много добре. Да. Да. Много хора с кучешка тения са излекувани с тия билки, които ги давам. И както вашия случай, имам и други хора с една, две, три операции и после пак рецидив. А билката унищожава всички, всички там разсейки на тенията. Да, да, да. И се лекуват твърдо. Да. Значи, може би тя ги няма, но може от тяхно име, защото баща ми, сестра ми, значи искам да благодаря. Значи, искрено благодаря за това нещо, което едно малко дете на 6 годинки, да, той е още просто не се е наситил на живота. Той не е започнал да живее. А, така. Значи от тяхно име много ви благодаря.